Разкажи за клипа, за песента, за режисьора, за всичко. Добре. Няма да лъжа. Едно от нещата, които винаги съм искал, сега ще кажете, това мечта, такова прави се, но наистина направих песен Сиони. Само ако бях. И с Лучо също исках много да направя, защото аз съм фен на Скандал, не само на Тото в крайна сметка. Предложих на Лучи преди много време, с 300 мъки съм предложил на Лучи да направи тази песен с мене. Той ми каза, добре мите. Изчакахме доста време, докато да напише куплета, който всъщност е... И добре, че изчакахме толкова време, явно го остави да отлежи. Продължавай. След като я направи, на мен ми се наложи да напиша още 15-20 куплета, защото трябваше да сменя моя, защото неговия беше и все още е много добър. Решихме да го снимаме с Котича, защото Котича наистина си знае работата. Котича е човек, който е перфекционист, човек, който не си позволява да изтърве нещо. Би го нарекал един ловец на мигове. Просто ненормален човек, много му се кефе аз. И направихме с него. Бате Пешо смесва, много се вълнувам. Вълнувам се за това, че ще правим песен с Лучи и че ще излезе и въобще, че ще имам песен и с него. Айде да видим, това зависи вече тук нататък какво ще се случи. Лучи, между другото, спря ли се да записваш, защото да ти платя сега или трябва да тръгна? Имам микрофона, ако искаш да има и звук хубаво. Това ще спряхме, браща. Бе, виж, че е много по-ефектно с такова светло. Я да видим. Тук бихме могли да вкараме с платена реклама вашия крем. Да. Тя само следно да го извадиш. Кое? Като говориш да не го скъсаш. Добре. Примерно ти гледаш часа и след ще каже той как затваря неговия часовник и вече сме при него. Какъв органичен транзишън е да направим? Да го вадя ли? Така правим биролове сега. Я? Вау! Колко е лъскаво. Виждаме близък на стиха и оттам само проблясва телефона. Добре. После пак връщаме там Мариано нещо. Добре. И после примерно това, което направихме с часовниците и вече влизаме логично към този. Не знам, мене ми харесва, че ме наричат Марианов, защото последно време само така не са му наричали. Маринов, Мариан, последния епизод ми викат, така че добре работа. Моята мечта. Преглъща мъжката си гордо, за да ти кажа това. Не мога повече така. Искаш ли да им някъде по-светло, притеснявам се, че не се виждам. Супер си. Добре. Здравейте, добре дошли в шоуто на Ники Котиш и Димитър Марянов. Днес това, което ще направим, Ники Котиш ще ви покаже как се прави задница. Заповядай, Ники. Няма как, сори. Знаеш какво е малчовци? Много хубаво нещо се разговорите случи. За тази лъжа ми хрумна. Говориш такъв план, по-специфично нещо, те погледнете. И ако е в дните, в които Лъчо е решил много да говори, ще кажа прямо много си тук. И това е. И през останалото време Лъчи, харесва ли това? Какво мислиш да направя еди кое си? И това е. Подкрепяме много, не мога да се откажа, да се оплача. Подкрепяме много, особено с съветите, които ми дава. Примерно, питам го Лъчи, така добре ли изглеждам? Добре. Когато му харесва нещо, прави... Когато не му харесва, прави същото, обаче едната вежда е малко по-надолу и по това разбира. Значи, в момента аз снимам как Лъчи снима, как Котича снима. Съответно пък... Да, съответно пък Поли снима как аз снимам, Лъчи, който снима как Котича снима. Не знам, аз вече не... Велики работи. Снимайте се с това видео. Бако Лъчи е братовчет на Дънди крокодила. Братовче. Как говори малко като Марин. Де Бога. Изкарай си комплет. Да бъда Бога комплета, целият комплент, не мога да казвам. Аз искате ли да се пробвам да се правя да играя циганче? Тук ще дойде. Смешната част. Това снимка ли е? Видео ли е? Видео. Ми пичове, това е последната локация, която... Дали ще има кой да прибере до Еленово? Момчета! Момчета! Ще моля ли някой до Еленово да ме фърли? До Еленово ще ходите ли, питам? Ява, бак. Ай, ти хора, оттара стана хора, да ви питам, до Еленово ще ходите ли? Не. Знаете ли къде е Еленово? Тук на 300 км. Ако нямаш
Добре, айде, ще ме фърши. Пако ще ме фърши до Еленово. До Еленово. Ечка на 300 км. Какво правите, момчета? Кантари. Кой ще кантари най-много? Той ли? Той е лучи от скандал. Не, бе. Той не го показва, но много ме обича. Мога сте били в казармата заедно нещо. Оттам да ви е познат. Кой може да кантари? Аз съм и пъти. Да. Кой може да кантари най-много от вас? Аре, еласте тук направим нас. Как се казваш? Влади. Бако ради. Бако, Влади, Дани, ради. Ай! Аре, лете се! Бако ради, Бако, Влади, Бако, Дани. Готови ли сте? Да. 3, 2, чакайте, бе, не съм казал едно, бе. 3, 2, Еленово на колко километра? Чакайте, бе! Еленово на колко километра казахме, че? 300. Добре, помните. Айде, 3, 2, 1, давай! Сега Бако, Дани, там от мотора изпреварва. Добре, дали ще успее там? Давай! Добре. Освободихме си място за клипа, айде да чакаме. Приятели, започваме да снимаме последната сцена на последната локация на песента в отвъдното на любовта. Най-вероятно сте я слушали, щом сте дошли да гледате мейкинга. Ще ви моля да се абонирате, защото е безплатно, да натиснете лайк бутон и така нататък и всичките тези работи, които трябва да направите, защото е безплатно, ли не ви струва. Супер, благодаря. Трябваше да кажа... Песента може би е номер 1 в Тредник, но ние няма какво друго да кажем, освен да ви поздравим за това, че цъкахте яко на нея. Знаехме, че ще стане хит, затова сме на 40 градусова температура цял ден. Не сме яли, не сме пили вода, подпалихме една книга. Беше много забавно, имаше много смях. Имаше много смях, снимките минаха неочаквано. Да, добре. Я вие казвате. Имитирам Ники Котич. Здрасти, аз съм Боби, как беше то от господар на ефира? Боби Ваклинов съм, защото имам такъв каскет. Боби Ваклинов, Black Edition. Искам да ви попитам как мина за вас днешния ден. Виждам, че сте изморен, при положение, че почти аз свърших цялата работа. Не знам на какво толкова са пънете, ама яка. Еми, брат, напълно ми е за теб, няк долен. Да. Беше много добре, въпреки че си айчина по много време. Така Жега изпра, че ми е... И така, добре мина всичко, още малко ни остава 10 минути и ще се прибираме да се завиваме. Верно е. А за нас, провинциалистите, остават още около 243 км точно до Нова Загоров. Между другото, сега ще бъде сериозен дроп да майк, няма такива неща. Сега ще си пътуваш? Да, ще си пътувам. Пичове, аз направо, не знам, това още едно тикче такова на нещата, които винаги съм искал да направя. И то с този Бако, дето зад камерата, Бако Лъчи. Написахме песента. Мисля, че си изляхме двамата, каквото имахме да казваме, защото в крайна сметка само мъжете се правим на интересни, но има винаги една в живота ни, която идва, ръга в гърба и бяга. И за тия е направена тази песен. Обаче спираме да го говорим това, защото момичета идват и не искам да ги знаят. По-добре да излезе на мейкинга. Там откриваме най-големите тайни в живота на светуването.